Здравейте хора, аз съм Касмастър, а това е следващият епизод на как се прави и в този епизод ще ви покажа как да си направите фон, как да си сложите всъщност фон за фейсбукът ви. Да започваме. Влизате в Google Chrome. След това, тук в търсачката пишете ето тук пишете Chrome. И ще ви излезне това. Не знам нали да ще ви излезне. За всеки случай ще сложа линк в описанието за този сайт. Така, след като влезете в сайта, от линка в търсачката пишете Stylish. Е така, Stylish. Влизате и тук ще ви излезнат много неща. Но тук в разширения, това първото Stylish, дето пише, цъкате на плюсчето, дето пише и безплатно. След това добавяне, ще ви излезнат такива прозорчета, каквито излизате на мен, та вече сте инсталирали програмката. Сега, какво да правите? Цъкате върху, тук ще ви излезе това бутонче, ще го цъкнете, трябва да го цъкнете и Find More Styles for the Site. Цъкате. И ми излизат различни теми за Google. Виждате на Mimos и някакви такива теми. Сега пишете Facebook. Тук в тази търсачка. И сега от тук си избирате каква да ви е темата на Фейсбука. И аз така, поне за пример ще използвам първият Stylish и цъкате нали, върху избраният от вас стил. После ще ви излезне този сайт, нали, тази страница, т.е. таб, и ще ви покаже тук Install with Stylish. Цъкате Install with Stylish. После OK. И вече ви е инсталиран стилът. Можете най-какво го затворите това. Отваряте нов таб, затваряте го и това. Сега, влизате си във Facebook. И ето ви го фонът, за който ви говорих. Тада. Виждате колко е яко. Може да стелите най-различни фонове от тази програмка. Тада, надявам се епизода да ви е харесал. Дори тук можете да си махате и да си слагате фонът. Не да го изтривате, а да си го слагате и да си го махате. Тада, ще го махна. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако ви е харесал, можете да се абонирате и да харесате видеото. И да, това беше от мен.